Отмахна той завесите и тихо застана пред отворения прозорец. Тайнствена и чудна лятна нощ полухваше с дихание си морно. И лееха над сънния мир приветно сияние рой трепетни звездици. Невнятен говор водеха с тях в градината събудените ветки. Нощта бе ясна, но злокобен мрак се сбираше Бетховено в душата и той кръз него нищо не съзре. И тихо пак отдръпна се назад. През стаята премина и замислен той седна пред отворения и роял. Разсипаха се звуци, бурен вихър и трепнаха прекъснати. Ръце отпусна той и смъртно бледен лик безпомощно обори на гърди. И в мрачния му ум злокобни мисли се заруиха, сепнати за миг, тъй както искри изпод пепелта на току-що разровена жарава. За мене всичко свършено е вече. В безпросветна нощ залутан само живее той, да чувства адски ужас на той, що е загубил безвъзвратно. Слепец, за мен залязоха навеки на слънцето лучите, със звуковете на музиката, а едни те даваха живот на моя дух и светлина на гордите ми чувства. Аз доживях самичък да се видя мъртвец приживе. Другите живеят с живота на творенията мои и само аз и зарад тях съм глух. И призракът на моята чест жестока ме неотстъпно навсъде преследва със своя злобен и ужасен смях. Творецът на хармонията глух. Душа жадне е за покой, покой в гроба, на чието двери няма съдбата ни да хлопа, ни зове. Витаеше веч сянката на смърт над него и облъхна го с мраз. Но геният, хранител на душата, отблъсна властно удара. Бетховен чело поде и през прозореца стрелна на въсен поглед в звездни небеса. Покоят е тъй близо. За такъв ли покой жадне и сърцето? Избавление. В смъртта покой. Дали немало душие за него със своя милкав глас ми шепне? Де гордото съзнание, че грей величие в човешката неволя. Сляп бил си ти и Омир бил е сляп. Но в слепота от хилядите зрящи едничък само той е виждал ясно. Не из очите погледът излиза, а на душата и света светих. И аз оттам чувам дивен ек. То стон ли е на хаоса душевен? Свещен ли плач на бедното сърце? Или е трепет то на още незнайни, но горди мисли, зародени в мрака, що Божий пръст на нов посочва път. Не, не, живей всемогъщи дух, а с него аз в изкуството живея. И загубата на единия слух не лесно тъй убива идеалът, когато него висши слух поддържа. Аз чувствам чрез него буйния пулс на общия живот на естеството. Не той ли бие в моето сърце? То не от той ли страда тъй жестоко?
Страданието е негова живот. И само в него аз и ще намеря за нови чувства, нови звукове. Изкуството чрез тях да обновя. Тази висота достигна, възродена във велика скръб, великата душа. В полета горд, на възбленуван блян унесен, той съфърленото свое творение отново залови и се забрави. И забрави всичко. И хармония, и дивна, и надвластна се сбориха и сляха звукове. Метежен рой подир метежен рой, като пожарни пламъци. От тях на беззаветност знойни дъх повея. А смъртните окови, що душата тъй гордо бе зафърлила, звънтяха болезнено, като отек на буря. И нейде си замираха далеч. В нестройния строй на тоя химан горд, диханието на покой възвишен трепереше. Покой на дух възмогнат. И в своята забрава той не спази как влезе тихо в стаята един от младите му ученици. Сепнат от звуковете бурни на рояла, зад него той застана. И ужасни в главата му се мисли зароиха. Рикание на гладен лъв в пустиня в тези звукове ехти. Отде те идат? Това не е ли изблик на безумие? Или той със своята глухота изгуби и паметта за формата и строя? Безумецът дали не възмечтава да заглуши светът и нов закон да тури за хармонията той? А между той съзнанието тайно мълвеше на Бетховена в душата. Ти на съдбата нямаш то да ропщеш. Ти имаш свой особен дял. Ти сне от небесата пламък Прометеев, да го запалиш в хорските сърца и възгорени да ги възвисиш. И в тях сърца, един през векове, ти ще живееш безсмъртен, в смъртния мир.